Аз съм баба Марта. С моето идване зимата отстъпва. Щом настъпи март, се събуждам и тръгвам към вас. Понякога нося топло слънце, синьо небе и мирис на пролет. Но ако се натъжа или разгневя, изпращам студ и сняг. Хората ме посрещат с усмивка, надежда и малък дар. Бял и червен конец, наречен мартеница. Когато видя тези цветове по ръцете ви, знам, че още вярвате в доброто. Обичам чистите домове, светлите лица и смеха на децата. Щом видите първия щъркел, това е моят знак. Тогава връзвате мартениците поклонитем за здраве, любов и късмет. Аз пазя хората от злото, от отчаянието и от забравата, че след всяка зима идва пролет, защото всяка пролет е нов шанс да обичате, да започнете от начало. Аз съм баба Марта и винаги ще се връщам при онези, които не са изгубили надежда. Искаш да правиш AI видеа като тези, които гледаш? Запиши се за курса. Линк в профила.